Турска делегация пристигна в Созопол за старта на проект по програма за трансгранично сътрудничество. Водещ партньор е Сдружение Деметра, а целта е предоставяне на социални услуги в пограничните райони. В рамките на проекта очакваме да бъде изграден център за деца с специфични потребности в Черноморец и да бъде рехабилитирана здравната служба, съществуваща в момента. Общата стойност на проекта надхвърля 320 000 евро, а ремонтът на сградата в Черноморец вече е започнал. Предстои да бъде направен външен асансьор, специализирани кабинети и детски кът. Наистина е една прекрасна придобивка. Инвестицията там е от порядъка на 174 000 евро, с което ще направи пълно саниране на сградата и, разбира се, освен сградата и дворовото пространство, което е около нея. В ОПУ проектът е същия, но при нас различното е, че ще бъде изграден спортен център за стари хора. 40 възрастни ще могат да ползват спортния център за рехабилитация в ОПУ, а центъра в Черноморец ще е с капацитет за 34 деца. Освен този проект, Созопол предстои да финализира процедурата за изграждане на защитено жилище, както и да ремонтира художествената галерия, отново по проект за трансгранично сътрудничество.